Нека ти покажа как да си направиш тези японски палачинки. Трябват ни яйца, на които разделям белтъка от жълтъка. Към белтъците добавям захар. Тъй като трябва да ги миксирам до пухкава смес, съм ги сложила в специалната купа на миксера на Finlux от Зора. Слагам си миксера вътре и към жълтъците добавям прясно мляко, ванилова есенция и брашно. И си ги разбърквам, докато белтъците се миксират сами. Ето я и сместа, не пада. Взимам половината белтъци и ги добавям при жълтъците и разбърквам внимателно, за да не изгубя обема от белтъците. След това добавям и останалите белтъци. Тази рецепта е част от рубриката "Вкусът на сезона с Плами", която можеш да намериш в сайта на Зора. И сместа е готова. И с помощта на лъжица за сладолед си разпределям сместа за палачинките. След като сложа по една лъжица, слагам още една отгоре и затварям с капак. Вау!